зрителите, днес ще ви представим опит, който се нарича бягащия пръстен. За целта ни е необходим алуминиев пръстен с широчина 1 см, който е изрязан от алуминиева тръба и подкуглообразен магнит. Поставяме алуминиевия пръстен на гладка повърхност като тази тук, между полюсите на подкуглообразния магнит. Резултатите от опитите се дължат на промяната на броя на индукционните линии, които преминават през пръстена. В първия случай, при приближаване на магнита към пръстена, броят им в него нараства. Във втория случай, при отдалечаване на магнита от пръстена, броят им в него намалява. И в двата случая, когато полето се изменя в пръстена, се индуцира напрежение и протича индуциран ток. В първия случай посоката на тока е такава, че собственото му магнитно поле се противопоставя на изменението на външното поле. При взаимодействието на двете полета, външното и индукцираното, се пораждат сили на отблъскване, които карат пръстена да бяга от магнита. И това е опитът бягащият пръстен. Здравейте! Сега ще ви покажа един опит, в който се разделят зарядите. За целта ще ни е нужна една стъклена чаша и една кружка, която ще поставим с балон нагоре вътре в чашата. Необходимо ни също така и една линия и едно парче плат, с което ще наелектризираме линейката, която ще се опитаме после да поставим върху балонът на кружката. Взимаме парчето плат и го добираме до едната страна на линията. Тук има съпротивление, но плътът стои неподвижно. В другата му част също има съпротивление, само че плътът се движи. И това се дължи на това, че на електризираното чрез трене или удар тяло, което участва в този опит, отдава електрони на другото тяло. Така двете тела винаги ще бъдат наелектризирани с разноименни заряди, но в равни количества. Разноименно на електризираните тела винаги се привличат. Сега ще покажем опит, в който магнитно поле движи проводник, по който тече електричен ток. За целта ние използваме подкуглообразен магнит, 9 волтова батерия и много жилен тънък проводник. Значи, ще изпълним два опита, като един опит е закачаме единия край на проводника за единия полюс, в случая минуса, поставяме подкуглообразния магнит на повърхността и поставяме проводника между двата полюса на магнита. След това закачаме другия край на проводника за другия полюс на магнита и се получава и проводникът се движи към външната част на магнита. След това, при втория опит, разменяме полюсите на батерията. Пак закачаме първо единия край на проводника, след това втория край за другия полюс и се получава обратното движение. Проводникът се привлича към вътрешната част на магнита. Хоризонталният участък на проводника се изтласква навън от магнита или се претегля навътре. Движението се определя от конкретно разположение на елементите. В първият случай проводникът се стреми да се отдалечи от магнита. Във втория случай полюсите на батерията са обърнати. Тогава става точно обратното. Проводникът се стреми да навлезе между полюсите на магнита.